Това спас на 1 метър. Няма нищо, хайде. Сами отваряй. Виктория, ако нямаш след това. Супер, супер, Бошко твоя, Бошко взема. Водия! Няма нищо, Бошко, няма нищо. Напреде нямаш работа, играеш отзаде. Бошко, хайде да я поемем, няма нищо. 20 трафа назад. Атлас, леко, леко, леко. Дай сега. Ивчо. Петьо, това е този човек. Атлас, Атлас. Айде, Ге. Петьо, спас. Браво, Петьо. Влади, Влади! Гладко! И двамата стоят. Помагай, гледай. Браво, Атлас, супер. Атлас, супер, супер. Само виж моят пас към Петьо. Направо. Сами не. Бошка излез, Бошка излез. Викторе, ти си там. Дай. Добре, Бошко, пак. Сами ти. Взимай, еди, хайде. Сами не сте. Виж я гефере. Хай сте, бе, Викторе, помагай. Ивчо. Шута! Я Ареге! Викторе, ти не се изхвърляй. Атлас, дай. Давай, Тимир! Хайде, бастър! Ей! Сами отваря. Викторе, движи се. Дай Ливчо да изпълнява с ръка. Дай му Ливчо, изпълняй ти. Движи се напред. Дай, Викторе, дай. Едис бастър, селе Едис! Атлас пас. Бързо, еди! Супер, Атлас аут. Атлас леко. Дай са. Айде, Атлас. Петьо, лесно е. Викторе, ние трябва да вкараме там. Корнер, Викторе, корнер. Ивчо, не ми вдигай ръцете. Айде, готови на пръст. Петьо, дай. Петьо, айде. Петьо, гледаме го. Ето, пара, става ли работа? Атлас. Не вече. Атлас, дай. Петьо. Добре, дай назад. Се навете. Силно към Петьо. Айде, Емир. Към Петьо. Едис, не бъде там, Едис. Петьо, играй, Зесия, дай. Петьо, лесно е. Давай! Аре, Тиби! Айде, бе, няма никой там. Няма никой са, бе. Айде! Давай! Акси! Бошко се изгледай. Браво! Сами, защо ги не сега бързаме? Спри се и дай на това. Да издиркаме напред и се отървем. Не бързай. Там не беше, ама е никой не. Към Бошката. Дай, Бошко, взимай. Аре, Влади! Синьо. Бошка, ето ти го човека. Сами не, Бошка. Злато, аз не сам. Синьо. Сами, готов.
Връщай, Бързо, дигай! Еди! Дигай я! Копа! Еди! Дигай я високо! Смело, Еди! По-смело, айде! Ай, води! Там спас. Браво. Давай ге! Отвечай! Само отваря, ето го! Еге, дай да води, бе! Аре, ти не искай! Атас, не е при него, дай. Бошка не бързай. Искай, бе, Еди, напред! Айде, Давай! Браво, браво. Успа. Ек, седите! Да говоря на родителите, не на треньорите. Давай, Тими. Тими. Не, той не обича. Браво! Смяна, Бошките е бек. Викторе, отдясно на това средата. Едис, малко по-строго. Тотални Еди, глупости, тотални чуваш ли? Сами, имаш една минута, да знаеш. Държа да кажа, че се обадих за родителите, Да, не да, за аз вас, просто нали? сигнал. Да. Давай, като си готов. А то аз не там. Айде, Виктор Емир! напред. Крис не. Еге, и оставай този чекат. Чакай, ето го, ето го. Влади, искай! Коня страна гоняш. Ванка, къв играеш? Ето си го човека, ето си го човека. Едис, искай по-близко. Айде, обръщай я. Ама първо спира. Браво! Айде, Еге, обръщай! Още! Браво! Айде, Акси! Шут! Долдур, браво! Браво! Ето, браво! Браво, Богит ли ги вадиш? Емир! Браво! Супер, oldu be. Навътре, много широко! Много широко сте! Дай, като си готов. Навътре. Давай, Иван! Добре, Сами. Крис, айде да запазим една да запазим. Аре, шут! Аба, кой ще? Шут, кой чакаш? Кой чакаш? Горко, Ко? Викторе, по-лека ти даш пас тудей. На вратаря. Чакай, чакай! Сами, айде да играем днес. Ето го! Още! А то аз дай. Бързо! Влез Едис, ти си, Едис. Айде, вади. Вади виж Едис. Браво. Ванка, Браво! той ще каже, че ще му снимат, за да не се отбере. Давай, Еди! Айде! Завършвай! Браво! Браво! Чакай, не. браво, Виктор. А Ванка, като играеш? Отваряй. Играеш някакъв апарат и си отишъл зад Сами. Няма ли? Рите, Викторе. Крис да я запазим. Крис няма как да я вземем зад тях. Аре, Акси! Аре, Емир! Не махай с ръцете, гледай топката. А това спас. Спас, бе. Еди, ти Спас си един помагай, път, бе. Еди. Спас един път, бе. Да, аз знам целия отбор. Емир, завършвай. Дай на Акси. Айде, Акси, завършвай. Нищо не можах. Браво. Давай. Без фаул, Викторе, без фаул. Давай! Пак! Нищо! Аре, вади! Дай на Еди. Стига, Еди. Браво, още! Браво! Аре, типка! Вратаря може да запазим! Пас. Еге, остани! Пас. Ивчо! Браво, корнер ли? Едно един колко се нямаме. Една след. Айде, стане се. Аре, има корнер се тях. Викторе, Сами, къде ще е човека? Аре, Акси! Браво. Малко сърце няма. Пътя, това е нормално. Дай на Иво с ръка. Чакай, приятел. Чакай, Акси, чакай!
Емир, човека Емир. Някой да иска, Викторе не мърдаш, а аз не мърдаш. Да, всички след по едно и също време. Добре, Ивчо. Браво. Браво. Хайде. Браво, Крис, Виктор играй. Гледай. Емир. Еди ти си, еди ти си. Еди, смело, смело, завършвай. Аре, Акси. Браво, браво, браво. Браво, Макса, Акси. ние сме оранжеви. Оранжеви сме. Виктор. Крис, дай, Крис, зая. С едно. Айде да, Крис, айде да. Браво. Виж как си. Е, Aman da tича малко. Крис. айде, така Еди, смело. Браво, Паска. Еди! Браво, Еди! Айде, Ачи! Няма нищо, Аче, браво. Крис, Супер, супер, виж как я разиграх. Цак, цак, цак. Не си престан. Супер разиграх, само трябваше. Може да няма. Дай долу. Не, танки се ключи. Левачката сега, ако беше някакъв Аре, Тими! Дигай! Да, еди! Дай! Права! Аре, Еди, Айде, смело! Еди! Смело, браво, точно така. Супер, бани, погледай. Завършвай. Holland Çin'e sonra Yine olacak. Holland ya sen Ивчо. Аре, Еди! Браво! Пас, Ивчо. Гони, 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 гони! Дръжте го, де! Аре, Еди! Ангеле, ти си. Браво, Ангеле. Ивчо, пас. 7-8 минути докато го дадем. Те се отвориха магазините. Да, изпълняй, Иван. Гони, до човек виж къде са, виж. А това Ляво спокойно виж, напред. ляво виж, ляво виж, ляво виж къде са. Е, назад, напред. Ето аз да се пазим, дай. Те ми се развързали. Крис, не сам, де, не сам. Петю, дай. Браво, че! Браво, Ачо! Тича, Емир! Браво! Крис, човека, защитник Емир. се отвори. Напред, Викторе, с ръка. Айде, Петю. Аре, Тимче! Ей, Браво, това спас. няма хора отзад, няма! А това веднага на второто пас към Виктори да влиза. И пасът да ти е напред, да може да я гони. Те се измориха децата. Крис, банка не ти е това човека. Крис! 20 номер. Крис, 20 номер. 20 номер. Има ли по-права за негативно разбира? Бързай, спокойно! Виж еди къде е, Крис, еди, виж Крис, еди. Крис, Крис, Крис. Ела насам. Петю, дай. А това с този пас средата е невъзможно да минава. Хайде бе, Емир. Крисов пас. Браво, Ачи! Айде, Мирка, взимай! Айде, налека балон на топ. Как да я спрем? Ти на мен да ме не мога да я спрата. Нямаме оцелен. Петю, дай. Викторе, не. Викторе, не ти е това човека. Петю, дай, завършвай. Дай, баче! Банка. Крис. Изчути си топката. Браво.
Аре, Еге! Край! Време. Време.